И какво става, хора, аз съм Тамата Пипи и днес ще поговоря на друга тема. С още две момчета решихме преди около 2 седмици да си отворим сървър. И ето, че това ще стане скоро. Да, малко ще поговоря относно сървъра, работи, разлика от други сървъри. Като цяло стараем се сървъра да се получи достатъчно добре, по сайта се работи в момента. Ще има много удобства и за сметка на това ще ви е по-трудно. Така, сървърът ще е факшън съвсем си ММО. Знаете какво имам предвид. Просто ще има разлика, ще има различни нови и хубави плагини. Така, сървъра, само да кажа, тъй като ще има такива въпроси, се влиза с 1.7.10 и 1.8 за хората, които ще питат. Така, нека премина към съответните работи. Няма да издам всичко, ще издам част от тях. Вместо Battledom ще има код. За код ще направя отделен клип, в който ще обясня за тези, които не знаят. Или да просто могат да си напишат код fights или така. Нещо така по-различно. Хората с VPN няма да влизат. Това не е толкова важно, но има хора, които ще иска да го правя това. Примерно, ако баним някой за хак, просто той ще влиза с VPN само и само за да дразни хората. Така ще кажа сега по-важни плагини. Ще има Sell плагин. Това не е чак толкова важно, но пак е до облегчение. Ще го има, мисля, че всеки. Още не съм се договорил с другия главен. Така, Sell, знаете каква е командата. Античита ще е на ниво. Няма да е перфектен, но ще е на ниво. Unlimited Enview, така едно удобство. Тук ще спомена TNT Field, така този плагин представлява, ако правите голям Canon и пример 200-300 стакър или сета нукър или сета какво, вместо да пълните всичките диспенсъри един по един, просто ще пишете fill и броя на TNT, примерно целият инвентар и така нататък. И то ще го пълни само. Така, стакнати мови ще си има, скинфикса ще си го има. За села казах, Potion Fix ще има, за да се оправи демиджа. KB-то ще се скупен, KB плагин ще се оправи пинга. Ще имате пинг, команда за да си виждате пинга, както и сайта ще може да си виждате пинга, киловете, деятовете и хората, които са баннати и прочее. Or Broadcast, което някой купа диаманти, една идея ще се помогне на стафовете, за да гледат кой екстра, и макар че не хората, които играят в Action, особено в българските сървъри, избягват да купат. Сега ще спомена и нещо свързано с това. Така, ще има плагин, който ще видя инвентара ви, като цяло, ако сте умряли от хакер, няма как да изложите, че имате някакъв айтъм повече. Срединвате им се MMO, Faction Fly ще си имате. Да видим, сега ще видя и други работи, така да се върна на това с X-Ray, така. Сървъра ще ви е по-трудно да се развиете, в смисъл такъв, че ще ви е скъпо, но ще ви е скъпо от сорта на $2000 да ви се струва доста. Не чак толкова много, но да ви се струва доста. При положение, че не искам хора, които примерно играят от една седмица, вече да имат около, как да го кажа, да имат някъде около 200-300 хиляди, ако не се лъжи и повече, защото се случват така работи и то много често. Това не е готино, тъй като се губи целият смисъл като цяло на факшънс и прочее. Значи факшънса е да я райдваш, оттам да ставаш богат. Не е като цяло да влезнеш да си вземеш инициат, защото си такова, защото си купил ранг и да ходиш на пипи, като умреш да идиш да си купиш полшанки. Точно заради това ще има плагин, който се казва No Hopper Craft, а именно как да го кажа, няма да можеш да крафтате хопъри, няма да има Nether Trap, пак да кажа, но няма да мога да крафтате хопъри като цяло.
и ще се купуват, за да могат да се правите по-трудно фермите, съответно да изкарате по-трудно пари. Направил съм го така с другите две момчета, хем да ви е облегчено до някаква степен. Аз съм го направил така, че а, това, за което трябва да се мъчите, примерно като трябва да слагате TNT в Кенана, да ви е облегчено след това, като райднете някой от самите айтеми, вие да сте доволни и да взимате от тях преди да ги продавате и така и така и така и така. Не просто да влезнете да си купите ранки вече, да имате супер пари, супер това не е правилното и няма да е толкова забавно. Затова ще се чуя дали да слова Potion Key, да се купуват не една. Така, Treasure Chest ще си го имате и крейтове, ще си имате отделни. Това също ще ви кажа за какво става въпрос, но във втория клип, вече когато може би ще пуснем бета на сервера, още не сме решили, мислим да пуснем бета на сервера. Бета, как да ви го кажа, бета ще представлява може би сервер, който ще го пуснем за една седмица. Ще дадем на играчите всякакви айтеми, всяки работи само и само за да тестват бъгове. Тъй като във всеки един сервер има бъгове, ние работим по лага, работим по кейбито да е хубаво, няма да може да се енчантвате кейби мечове, тъй като котовете няма смисъл да ищеш с един кейби меч и да го нокнеш на 2 хита. Това не е готино. Зато и кейби едно ще взимате само единствено от котовете, които ще са петък или събота. А.К.А. това ще са най-големите и най-главни котове. А като е през седмиците ще има, няма да са рандом, си когато има определен брой хора в сервера, за да е удобно на всички, не да са на рандом. Така, дроп партите, такива глупости, това ще си го има, както си има реда. Силк спаунер ще имате, Redeem MC, MMO ще си имате репортер, като напишете репорт, да ви репорт името да ви излиза там с Joy, Kill еди си какво, еди си що. Хилпоп ще си имате, хората, които хакват, ще бъдат фризнати. Не просто да му спана там, споделя екран и нещо от сорта. Да видим нещо интересно, за VPN споменах. Значи няма да ви разкрием цялата... не, ще ви разкрием може би още нещо. Ами не е толкова важно, но... Тоест две неща не са толкова важни, но няма да има... Ще има Disable Rain, т.е. дъжда ще е спрян, за да няма само неща от сорта на админе спри дъжда или нещо подобно, тъй като това е едно, че е дразнещо, едно, че в смисъл модовете няма да имат топ премишън. Не, също може и да го имат, но това ще се реши по-нататък. Така. Другото, което също не е толкова важно, само една секунда, че преглеждам работите. Той за сайта, значи ще виждате хората, които са баннати, няма смисъл това да остане някакси една идея по-назад от всички други работи, само да проверя дали споменах достатъчно работи. Така по-нататък ще има... Всъщност това няма го споменавам още. Това не стои така. Да прегледам. В чата ще има dead message, няма да са спряни. В чата ще има dead message, които ще мога да... Ако някой ви убие, ще мога да му... Да отваряте и да му гледате инвентара. Точно в секундата, когато ви е убил. И да виждате вашия в секундата, когато сте умрял. Примерно, за да няма после спор, ако вие сте чупили каската на някой или той чупа вашата каска и сте умрали, просто да не се чуете защо ви е не бил толкова голям демидж, тъй като демиджа ще бъде работено по него да е балансиран максимално, ще бъде тествано и в най-скоро време сервера ще пусне, че има още минимум 2 клипа, които ще говоря работи и ще показвам работи, за да не кажат хората, че просто говоря празни приказки. И това, което ви издадах, може би е 60-70% от сервера. Има останалите 30 също са много забавни, много различни. Киловете и детовете ще ги гледате само от сайта. Всъщност по-малко от 60% съм ги споменал. Те надявам се да ви хареса идеята и да се осъществи както е по моите представи. Не знам другите двама онера какво си мислят. Но ние същевременно сме онери, билдери и девелопери, така че
работите не стават толкова бързо. И да, хора, това беше. Скоро ще има втори клип. Ще ви оставя стралпа специално за полшинките на варповете, дали се купуват това. Там не касае мене. Ще гледам ваши мнения в коментарите, няма да игнорирам никой. Това, което преценя, че е добре, нали ще го сложа или ще го коментирам с другите и ще го сложа. Но ще отговоря на всеки един, никой няма да пропусна. Дори не ми хареса идеята, ще му кажа защо не ми харесва. И да, надявам се клипа да ви е харесал.